Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. За тези, които за първи път цъкат на моят видео, аз съм Анджи. И днес ще отваряме поръчка, която ще разберете каква е, когато я отворя. Така. Почваме да отваряме. Аз не съм я отваряла. Отворих само да я видя, кутийката. Докато аз я отварям, може да предположите в коментарите какво е. Така. Хартийка. Вижте каква красива хартийката. Такава блестяща. Има такова чупливо, в принцип. Ето. Това ще го оставим на страна. И това е лайстика на Blackpink. Ето го кутийка. Чакайте на обратно. Ето кутийката. Тук сега ще разгледаме какво има. Тук има някаква бележчица. Тук е някакви тестърчета, защото по принцип има и корейска козметика. Ето тук някакво пак тестърче. Тук пак някакви. Тук има маска с кокос. И тук пак някакво тестърче. И тук май някаква кейпъл група ще идват в България. Съм сигурна. И тук, пак има хартийка. Така. Да отваряме. Има карта. Лиса. Хора, аз буквално имам една моя печат, такова съм си разпечатала. Една карта и сега се върна само да ви я покажа. Ето я, това съм си я разпечатала и тук съм си я залепила. И ето я, вижте, много е сладка. Така, когато е вече с добро качество, много сладичка. Който не знае, ли съм я любимата от Blackpink, поне за момента. И айде да отваряме. Ох, не мога така. Трябва с ножичка, май. Ма няма. Ще успея. Успях. Малко скъса в кутийката тук отзад, но тя отзад няма да се вижда. Тя ще се вижда само отпред. Но ми се стига толкова да... Не ще мазна тихо. Добре, тук малко... Така май ще го залепа. Споко. Така. Нямам търпение да го видя. Не знам дали вижда. Аз съм си приготвила и батерии тук. Много е хубаво. Хора. Така, отваряме ето тук. Аз даже съм само... Аз знам как става работата. Не знам дали ми трябва само, че такива батерии. Да, такива. Не. Трябват ми по-малки. Сега се връщам. Така, хора, намерих батерии. Трябваше малки, не такива големи. Хайде. Вижте. Има и по-светъл цвят, нали? Така. И това. Това даже. Мисля, че разбрах. Това мисля, че не го знам това за какво е, честно казвам. Честно казвам, не знам това за какво е. Така. Ето го това. Държачка ли е някакво такова. Аз си го помисля, това че ще е много по-малко, самия лестик. И това че ще е малко по-маничко. Хора, вижте го. И картата много яка. Чакайте сега, тук се промени. Нищо пише на български. Едва ли. Всичко е на
корейски, може би, на японски и на английски. Така. Сега сме на телефона, за да мога да включа приложението. Така че, айде сега се връщам. Така, хора, вече сме на баща ми телефон, за да можем да ползваме приложението. Си го изтеглих още в момент в деня, което го... Не знам точно така. Чакайте сега. Трябва да изгледам няколко туториала как да стане работата. Иначе никакъв шанс да стане и се съвръща. Добре, хора, ще пробвам с песен. Не знам дали. Няма стали. Добре, хора, защо не го свършва? Чакайте. Спра нещо. Хора, не знам какво правя. Ще я свържи нещо. Bluetooth. Има Bluetooth само тебе. Събрано колко свържа. Така, хора, най-накрая го свързахме. Ето. Така. Вижте. Така, тук, да. Нещо стана. Добре, чай да го свържа пак. Добре, хора, свързах го много лесно. Ето. Хора, вижте. Сега е зелен. Трябва някакво зеленко. Вижте, зелено е. Сега е синьо. Лилаво. Розовко. Червено. Оранжево. Жълто. И просто, нали, нормалното. Ето и как да си го свържете, нали, ако го имате. Ето, тук ви пише някакви инструкции. Първо трябва да цъкнете 2 пъти, за да светне в синьо. И то оттам, тук Connect to Plastic и изчаквате. Ето. И трябва просто да направя някакъв апдейт, нали. Ето и може да е по-тъмничко, нали. Самото. То даже много е сладко. Вижте. Тук си сменят цветовете в дъга. Жълтичко, зеленичко, синичко. Много е яко. Така. Дайте сега да пробваме с музика. Чакайте, ще пробвам не тук. От YouTube Music. Така. Blackpink. И ще пробваме с Pink Venom. Много се радвам, хора. И картата. Стане ли? Не. Нищо коста. Добре, ще го разгадая. Може да снимам видео, като го разгадая. Ето, и това е много сладко.
тънобрато при вас, ама много е сладичко. Така че, за това видео това беше от мене. Абонирайте се за канала, цъкнете лайк бутона.